Здравейте, вие сте с Healthy Morning. Здравейте и от мен, това е Код Health TV. Първият ни гост днес е Евгения Борисова, български дизайнер, който се занимава професионално с мода последните 12 години. Със своите модни пробиви Stardust и Евгения Борисова от Couture превърна името си в синоним на изисканост и индивидуалност. Колекциите й предизвикват еуфория и дават самочувствие на дамите. А сега, във време на пандемия, амбициозната дизайнерка създаде и своя марка парфюми, които се отличават с собствен стил и изискани аромати. Имаме удоволствието от тя да бъде в студиото на Healthy Morning. Това е госпожа Евгения Борисова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, много ми е приятно. Как сте? Не също. Добре, слава Богу. Как се променя живота ви през последните месеци? Променя се така, както и при всички хора в момента в държавата и в света. Нали, нямалко смятам българите, че повече страдаме, защото един път имаме твърди глави и втори път самата държава пък не е помогнала и кой знае колко на нашия бизнес, особено на модния. Лично аз все още съм от здравите, не съм се срещала с заболяването COVID, все още успявам да се опаза, дай Боже така да остане, но аз спазвам и строги мерки. Дай Боже така да остане, а какви са вашите строги мерки и какви са вашите съвети, които бихте споделили с нашата аудитория, защото като че ли не чак толкова хора пазят мерки и дори спазват тези, които са предвидени и зададени от държавата. Ами така е, да. Разбира се, че и така има много философи, които сега в момента точно са решили, че е времето, в което да вадят всякакви конспиративни теории на бял свят, което аз не смятам, че е времето и мястото за всички тези неща. Лично аз винаги ходя с дезинфектант в чантата си, в колата си. Винаги, когато отивам някъде, съм с маска. Може би само ако няма хора покрай мен на улицата, свалям маската. И още повече, нали, сега след като се върнах последния път от Дубай, като видях, че това са го изградили дори и на малки деца в бебешките колички, кои сме ние да мрънкаме, примерно, че сме сложили маската. За мен това, много хора, нали, аз много често чета статуси във Фейсбук, искам да махнат парцала от лицето ми, това само бактерии и тем подобни, нали, идеи, мнения се прокрадват, но аз не съм съгласна с това нещо и ще се веднага, нали, ще кажа защо. Много често в болницата, дори и преди пандемията, когато сме ходили, сами сте виждали, лекар винаги е слагал маска да се защити от пациента. Значи маската е измислена за това, да може да спре този аерозолен приток, нали, който ние обменяме. И реално в момента, в който сложиме маската, ако ние сме болни, няма да заразим отсрещния. Всъщност, ако отсрещния човек срещу нас е болен, пък ние няма да поем неговите. Не до край, нали? Не съвсем. Така че аз съм за маските и смятам, че българина трябва малко да се дисциплинира. И сега, не му е приятно, на мен също не ми е приятно. Сега далеч съм от мисълта, че това е много готино усещане. Напротив, и на мен някой път не ми стига въздуха, едва си поемам въздух, обаче няма как. В момента сме в такова време, че трябва да се съобразиме с това нещо и да бъдем дисциплинирани. Казахте, че сте била в Дубай, там според вас са по-дисциплинирани и организирани хора. Разбира се, как не. Значи там има закон. И трябва да се спазва закона. Носенето на маска е задължително. Всеки един човек, който излезе без маска или не носи маска, или примерно както в България сме виждали хора, които я носят или тук, или на брадичката, веднага глоба. Глобата е 3000 дирхама. Не ги интересува турист ли си, защо си го направил, ма въздух ли ти стига. Ако не искаш да носиш маска, стой вкъщи. Ако искаш да ходиш в обществото, слагай маска. Малките деца също, група от малки деца, които седат си говорят, всички са с маски, дори на територията на хотела. Освен маските, какви са другите ограничителни мерки в момента в Дубай, тъй като вие имате близки наблюдения? Интересно е да ни разкажете. Ами, принципно, живота там не е спрял. Продължава, хората си ходят, нали, по заведения и по ресторанти. Какво ми прави впечатление? Когато влезеш в ресторанта, всички сепарета и маси са отделени с... Те са едни като стъклени прегради, но не са от стъкло, а са плексиглас. Нали, така се казва този материал. Прозрачния, лекия, който отделя всички хора
един от друг. Нали? Тоест аз с своите събеседници като вечерям, нямам, защото тогава вече сваляме маските, няма как да зараза някой или няма как да ме заразат мене. Винаги навсякъде има приток на чист въздух, защото там в момента беше 30 градуса. Те могат да си го позволят. Това е едното. И няма място 10 крачки да не правиш, на което да няма дезинфектант. Няма такова място. Докато в България, като се върнах, дори на тогава аз, когато се върнах, още не бяха затворили всички заведения. И на маса, на която се храниш, няма дезинфектант. А там това е недопустимо. Там навсякъде. Където и да се обърнеш, можеш да дезинфекцираш ръцете си, да вземеш кърпичка, която да се дезинфекцираш, и маски безплатно навсякъде. Ако те види някой, примерно, ето случило ми се да изляза от хотелската си стая и да я забрава. Българска работа, сега казвам си го, нали? Но веднага ме посрещат и ми подават един плик запечатен. Моля ви, мадам, сложете я. И това важи само вътре в хотела, на територията на хотела. Навън вече никой не го интересува, защо не си сложил маска. Просто глобата е факт. Да поговорим за вашата професия. Вие се занимавате с мода във всичките форми. Да. Като модният сектор се оказа един от най-засегнатия. Как са нещата? Така е. При вас. За мен той е най-засегнат и знаете ли кое е най-странното? Че никъде в новините или въобще не чух да бъде споменат точно нашия бранш. Защо някак си този бранш го омаловажават? Защо? Дори аз си спомням на времето, имах един въпрос към министъра на културата в България. Личен разговор съм провела с него. Относно това, че бях поканена на едно участие във Франция, на което можех да представя България и да направя някаква тематична колекция. И аз се обадих и казах, дайте една малка подкрепа, дайте рамо, нали, ще направя някаква колекция, нали, свързана с нашите народни носи, с това, нали, такава ентусиазирана. И той мълча и в следващите няколко секунди просто ми каза, първо, вика, не разбирам това модата, какво общо, вика, има с културата. Това го казва министър на културата, при което аз казвам, как, какво? Невербален начин да общуваш, нали, да комуникираш, почвам вече да се обосновам. И той, да, добре, нямаме такова перо. Значи, става ли дума за мода, всеки като че ли му уважава това нещо в България? Както и в момента, къде чухте някой да каже нещо за модата? Нали, засегнате бранша ресторантьорството, засегнате бранша туризма, засегнате авиотранспорта, засегнато е това. Къде чухте да кажат нещо за модата? С други думи, не очаквате и подкрепа от държавата за вашия бранш. А имате ли представа, ако правите паралел, как стоят нещата в чужбина? Дали пък, защото модният бизнес е пострадал не само в България, а и в глобален мащаб. Дали там има такава помощ, която се оказва на държавно ниво? Честно казано, точно с моя отрасъл и с моя бранш, не. Нямам контакт. Имам контакт с ресторантьорството, как стоят нещата, и с хотелиерството, защото моя син, нали, е собственик на хотел и на ресторант и на практика знам какво направи държавата за него, Австрия, примерно, и как компенсира това, че той не работи. И няма, естествено, нищо общо. Няма какво да се лъжиме. Аз изнемогвах, примерно, мога да ви кажа, без никакви завуалирани тук глупости да ви обяснявам колко сме добре и как всичко ще се оправим. Хайде, стига с тия, нали, такова. Много е кофти положението в нашия бранш. Аз от март месец, например, издържах целия си екип и цялото помещение там, което държах под наем, със собствени средства, които ги вадех от собствения си джоб. Обаче това не е бездънна касичка. В един красив момент, значи ние първо започваме от март месец. Март месец, първо затваряне на държавата. Отмениха първите балове. Това беше периода, в който аз трябваше да получа още поне 20 или 30 поръчки до края на това. Не ги получих. След това започнаха да затварят дискотеки. Всички мои клиенти, знаете всички, че са артисти, певци,
снимат клипове с мои тоалети, ходят на участия с мои дрехи. Рязко и това спря, по проста причина, че повечето казват за какво сега да се прави клип в момента. Ние нямаме участия, те обикновено свързват клиповете си с участия, с... Както и дете, също са много потърпевши и колкото и да има хейтери и да казват какво толкова, ми да, какво толкова. Много са потърпевши. Рязко им спря работата. Това рефлектира естествено върху мене, рефлектира върху това, че аз трябваше да освобода моите работници, рефлектира върху много хора след мене и след всичко. Ние сме една верига, свързани сме един с друг и както виждате, няма как някой да излезе по-сух. В този ред на мисли, още когато в март месец затвориха, аз предположих, нали, че ако има второ затваряне в края на годината, както сега се случи, знаех, че ще е фатално. По проста причина, че това значи следващи балове, отново, нали, нулев интерес на абитуриентите. Моята работа, специално в от кутюр линията, ми се крепи точно на това. На частни клиенти, на вечерни облекла, на красиви вечерни рокли и след като няма събития и няма хора, които да ги носят, еми какво да си говорим глупости, че всичко е наред ли? Еми не е наред. И създаването на тези облекла, търсенето, днес не ви ли звучи малко утопично? Ще бъде ли обратим процес всичко това? Ох, искрено се надявам, да. Но сега разбира се, че така звучи. Замислете се, кой в момента пирува, празнува, жени се, прави абитуриентски бал, ходи на участие или въобще наредете ги всичко. И не само това, нали се сещате, че в момента, каквато и статистика да гледаме по телевизията, последния път, когато аз затворих, нали, своето помещение за неопределен период от време и когато извиках специалистите от САУТО да разкъбълват помещението и ги попитах, има ли много хора, които в момента затварят? И те казват, за последната седмица 4 обекта сме затворили. Значи, това е много, разбирате ли? 4 обекта, които не са свързани с моя бизнес. Това е много. По статистика по телевизията, понеже аз следа новините, казват, че всичко е нормално и е много малка границата от миналата година до сега, като предадени доходи, отчети и така. Не, не е вярно. Много хора фалират, остават без работа, остават без средства, много хора са уволнени, много хора са съкратени. Тези хора, нямайки средства, не могат да консумират бизнеса. И не само моя бизнес. Започва да страда всеки един бизнес. Дали ще реши някой да си купи нови обувки, дали ще реши да си направи някаква процедура, дали ще реши да отиде. Веднага ще започне да спестява. Това е един кръговрат. Вие смятате ли да се преориентирате в вашата сфера към нещо друго, което да е по-масово или по-конвертируемо в тази обстановка? Значи, това е един интересен въпрос. Малко преди да реша, че, нали, ще затворя и няма сега в момента, нали, да работя, много хора започнаха да ме съветват. Ама защо не започнеш да шиеш маски, предпазни там, гащеризони? Вие представяте ли си за един човек като мен какво означава това? Това е буквално самоубийство. Аз да започна да шия маски. И какво да почна да продавам маска на изплашения човек, при условие, че на всеки ъгъл вече може да бъде закупена маска. Всеки втори започна да шие маски. В аптеката има колкото искаш маски, то не бяха шлемове, то не бяха... И какво? И какво? Всеки втори маски да започне да произвежда? Не. Това не е моето. Аз както бях написала в един пост наскоро, предпочитам да работя с любовта на хората, а не с страха им. Ще имате ли обаче такава възможност в близко бъдеще? Виждате ли го? И мислите ли, че все пак от тук нататък и държавата ще се включи по някакъв начин с помощ? Въобще имали ли сте комуникация от вашия бранш, от вашия бизнес с институциите? Ами не, ние отдавна в нашия бранш трябваше да направим нещо като сдружение и даже да установим кой примерно ще членува там и въобще какви ще са условията да влезе някой като член в това сдружение. Но ние, понеже нямаме такова сдружение, не сме водили подобен разговор и честно казано, лично за себе си, дори след закриването, нали, сега на фирмата, която беше
нали, към която беше цялата ми дейност. Аз не очаквам помощ и не искам да я търся, защото това е една безкрайна бюрокращина, която ще ме измори и в крайна сметка няма да доведе до нищо. Или ще доведе до някакви смешни пари, които в края на краищата дори не си заслужава ходенето по всички институции за някакви там 2 или 3 хиляди лева, което е смехотворно. Аз не смятам, че ще получа помощ. Няма да се сърдя на никой, няма да нападам никой. Такова е положението. Това е държавата в момента и не съм само аз потърпеш. Днес, когато всички се питаме кога ще свърши пандемията и как да пазаруваме, не смятате ли, че точният момент да се обърнем към българското, към българските производители, към българските дизайнери повече? Разбира се, че е така. Не само сега по време на пандемия. Това трябва да е през цялото време. Защото по този начин се стимулира, нали, производство. Аз много пъти съм го казала. Примерно, замислете се. Аз правя една рокля и за да я направя тая рокля, имам помещение, имам работници, на които плащам български заплати, имам работници, на които плащам българска осигуровка, имам печалби и данъци, които плащам на България. И моята рокля, примерно, струва 100 лева. Обаче някой колега, който също е дизайнер, продава тази рокля за 24 лева. Как се случва при него това нещо? Еми, като я внася от Китай. Еми да, разбира се, има държави като Франция, които защитават по този начин, нали, своите производители и производство. Ако вкараш фалшива дреха, нали, примерно, или чанта, да кажем, можем да споменаваме при вас имена, нали? Известна марка. Да. На известна марка, която е от Франция, примерно, френска известна марка, ако вкараш на територията на държавата такава чанта, фалшива, ти си длъжен да заплатиш размера и три пъти, ако те хванат. Ти ще си направиш сметка следващия път, нали, дали ще го правиш и дали ще внасяш такива неща. Докато в нашата държава все още има дизайнери, които се наричат дизайнери, го подчертавам ярко, да се знае, които не произвеждат, не шият нещата си, не са автори на нещата си, купувани са от Китай или от Турция и в същото време продават и подбиват пазара на хора, които го правят от та до я, като мене, например. И като много други мои колеги, не съм сама аз, имам много други колеги, които се борят с тази нечестност. Наричат ви дизайнер на звездите, едва ли има някой, който да не е видял приказната булчинска рокля за сватбата на Цеци Красимирова. Там се изисква изключително много време и, разбира се, безупречно чувство за стил, безупречен професионализъм, но имате ли надежда, смятате ли, че скоро отново ще можете да творите такива шедьоври? Честно казано, не. Но ето да започнем от това. Цеци, която поръчи на мен своята рокля. Това е много преди пандемията. Цеци може да си позволи рокля от всеки един световен дизайнер. Но какво направи тя? Тя поръча роклята си при мене, обувките си при друг български дизайнер. За самата си сватба тя извика ансамбъл Българе. Значи тя през цялото време наблягаше на българското, на българското, на българското. Тя казва, аз вярвам, че в България имаме достатъчно кадърни хора, които да се справят с това нещо, за което адски и благодаря. Виждате ли, хората, когато го носят отдалече, не е нужно да има пандемия, за да избереш българското. Пример за това, че може и така. И все пак, вие вярвате ли, че скоро и въобще известните личности, популярните хора, обръщат ли се към вас и в периода на тази пандемия в момента? Да, ние с тях, с повечето сме много близки и добри отношения. Аз се уважавам с тях и дори не ми е много приятно, когато ги нападат и хората, нали, започват така да сипят обиди върху тях, защото не е много коректно. Първо, тези хора ги забавляват, второ, никой не знае тези хора на какъв стрес са подложени, за да могат да ни дадат това, което ние получаваме като удоволствие, когато слушаме музиката им, песните им, гледаме визите им. Знаете ли колко труд стои зад всичко това? И накрая хейтъра, българина, може да само да каже, малко ти е, няма да ти се помогне, ти имаш достатъчно пари. Ми не е така.
Вие знаете ли те какви разходи имат, за да направят един клип или за да направят една песен? Или... Те също имат изключително много плащания, по... докато направят един крайен продукт. Така че аз с тях съм си в хубави отношения с повечето, продължавам да работя с тях и гледаме да сме гъвкави. Смятам, че ще продължим да работим и след това. Нека да оцелеем и всичко да е наред. Да, но благодарим на дизайнера Евгения Борисова, с която разговаряхме за отражението на пандемията върху българската и световната мода. Надяваме се пак да ни бъдете наш гост. Да, с удоволствие. Благодарим за това гостуване в Healthy Morning. Healthy Morning продължава след рекламите отново с мода. Healthy Morning продължава и сме отново на тема мода. Според данни на компания за анализ, ефектите върху модата са трайни и тежки, защото интересът към нея намалява. Търсенето е намаляло, което поставя модната индустрия сред най-пострадалите, като само туризмът и автомобилната индустрия се представят по-зле. Вярно ли е, че и в България колапсът на модния и шивашки бизнес е шокиращ? В следващите минути онлайн ще разговаряме с професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Добро утро! Добро утро, професоре! Здравейте! Първият ни въпрос е, естествено, как сте? Здрав ли сте? Подходящо. Имаме още няколко варианта на алегорични отговори, преобладаващо, различно, но както разбирате, те са в нисходяща градация. Подходящо означава, че съм в много добра кондиция, физическа и психическа, както надявам се и вие, и вашата здрава и много яка телевизия, на която желая успех. Благодарим ви много. За сега и ние сме така и ще се постараем все по-добре да става, за да информираме зрителите. Сега обаче ни кажете вие или ваши близки, сблъскахте ли се до момента с коронавируса и как го прекарахте, ако да? За радост или за нещастие, не още. Не мога да ви бъда тук много полезен. Не съм се срещал нито аз, нито най-близките ми хора с тази напаст. Разбира се, както и вие, имам много-много информация, различни случаи, но нямам личен опит и тук не мога да говоря от името на другите. Да ни разкажете какви са вашите начини за справяне с изолацията и извънредното положение? Общуването е вездесъщо и всесилно средство за справяне с всякакви дискомфортни ситуации, в случая дори още повече, макар и опосредствено, чрез електронни платформи, телефони, социални мрежи и така нататък. Общуването продължава да бъде, както беше казал Антуан де Сент-Екзюпери, истински разкош. Всъщност той го нарича най-големия разкош в живота на хората. Стремя се да превърна изолацията от зона на неудобство в зона на душевен уют и мисля, че успявам, чета много, гледам филми, отделям много повече време на моите студенти, а и на семейството си. Сега като ви говоря тези неща, моите приятели, които ме познават и които гледат вашето предаване, ще се кажат ми, ти винаги си правил това нещо. Но така или иначе, все пак той е в по-големи дози, но съм далече, много далече от мисълта, че нещо може да запълни изцяло липсата на физически, на традиционен човешки контакт. Преди да разгърнем темата за това как се отрази COVID върху модния бизнес, върху света на модата въобще, както в България, така и в световен мащаб, споменахте, че преподавате как се случва сега контакта с вашите студенти. Сега най-общо казано, нещата се случват по електронен път. Лично аз много бързо се пренастроих на тази вълна и от месец март насам непрекъснато преподавам онлайн на 4-5 студентски курса от 4 университета, УНСС, Софийския университет, Националната художествена академия и Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. Вярно е, че усещам голямото психическо натоварване. Същото споделят с мен и колегите ми, университетски преподаватели. Данните, вероятно знаете, от изследванията сочат, че
преподаването онлайн натоварва между 3 и 5 пъти повече лекторите. Учите се преуморяват, умственото напрежение расте, вече всеки е наясно какво е бърнаут. Така че в това отношение трябва да ви кажа, че всичко това като една тежест нараства за сметка, за съжаление, на физическата активност, когато и каквито и приспособления да имаме, велоергометри или пък бягаща пътечка, аз имам бягаща пътечка, използваме, все пак не може да се компенсира. Кое е хубавото? Хубавото в цялата тази суматоха е, че образованието и обучението ускорено се дигитализират и че преподавателският процес се подобрява или при всички случаи ще се подобри качествено с помощта на високите технологии. Това, което иначе при нормални условия щяхме да постигнем за 4-5 години, сега се очертава да се случи за година, година и половина. Благодарен съм на студентите, които са много по-редовни, казвам го много отговорно и сериозно, много по-редовни, отколкото когато лекциите бяха присъствени. Също така, не само като присъствие, като активност, те са и по-активни по време на онлайн занятията. Аз почти всеки път правя едни малки импровизирани анкети в чата, докато върви преподаването и съм пуснал някаква видеолекция или въобще онагледявам по някакъв начин дадена тема. Аз задавам въпрос, на който очаквам веднага отговори по анкетния способ и това допълнително усъвършенства или просто прави по-смислено преподаването. Благодарен съм за всичко това на студентите, както и за прекрасния девиз, който те ми подариха още в началото на пандемията. Тогава все още, говоря за края на февруари или първите дни на март, тогава все още не работех в платформи като Zoom, като Teams, класически университетски платформи. И първата моя онлайн лекция беше в поверителна група в Google. Разбира се, чрез видеоконтакт, девизът или още слоганът на студентите, които бяха във възторг от тази форма на нашия контакт. Този девиз, този слоган гласеше: когато ние не можем да отидем на лекции, лекциите идват при нас. Аз го прегърнах и до ден днешен, дори когато правя отделни обучения експертни, го използвам като девиз. Една наистина прекрасна фраза, която е знак и на студентска обич, но и на чудесните възможности, които предоставя хай-тек образованието. Тоест, вие като модерен човек намирате повече плюсове в новия начин на обучение. И в тази връзка, смятате ли, че трябва да остане живот и здраве и след преминаването през COVID-кризата този начин на обучение? Ще ви кажа съвсем откровенно. Дисциплините, които преподавам, например култура и медии, модата като изкуство и творчество, лайфстайл журналистика, имиджмейкърство, връзки с обществеността, дори бизнес комуникация, те изискват, те предполагат много, много аргументи, чисто визуално, чисто емоционални аргументи. И когато преподавам онлайн, т.е. това е вид хоум офис работа, аз имам възможност да ангажирам огромния СМ, а той наистина огромен, мултимедиен видео ресурс от моята база данни. Това е и професионалната ми документация и архива, които са събирани с десетилетия. А подобна възможност в класическата аудитория е немислимо. Питате ме за бъдещето. Смятам, че все пак ще има хибридни варианти, но обучението то вече е трансформирано. Няма връщане назад. Лошото е, че леко така брутално, насилствено бяхме заставени да минем в един такъв вид обучение, но лично аз намирам много-много предимства в него.
Сега за мода. Модната индустрия беше една от най-тежко засегнатите от пандемията от коронавирус в световен мащаб. Кои са трите предизвикателства, пред които се изправи модния бизнес в България конкретно? Те са много повече, но след като ме питате за две или три предизвикателства, ще ви кажа. На първо място е цялостната демотивация на хората да следват модата, казано съвсем шаблонно, в условията на карантина и изолация, плюс стопяването на доходите. Те са свързани тези неща, това са скачени съдове. Второ предизвикателство е резкия спад в интереса, а и от тук в търсенето на модни стоки, на облекла, на допълнение, на спортни артикули и така нататък. И разбира се, гигантското така предизвикателство, това е спада, резкия, огромния, жестокия спад на производство на облекла, допълнение, текстили и така нататък. Има и много-много други предизвикателства, сред които бих посочил, пак се връщам на темата за електронната грамотност, за компютърната грамотност. Онзи ден говорих с един дизайнер, тъй като в момента нашата академия за мода подготвя и ще проведе онлайн обучение, дигитално обучение на тема модните продажби онлайн на модни стоки. Продажбите онлайн на модни стоки. И той каза съвсем небрежно и според мен прибързано повърхностно, че не вярва в бъдещето на този вид електронна търговия. Както и да е, много са хората, предприемачите, дизайнерите в модния сектор, които трябва да бъдат, как да ви кажа, трябва да бъдат ограмотени в това отношение, трябва да бъдат посъветвани. Как се справят бутиците в ситуацията на корона криза? Не можем да обобщим, защото не всички се справят. Много от тях фалират или се опитват да сменят бизнеса с по-доходоносен. Вярно, не съм чул още бутик да се преустрои на аптека, но сигурно има и такива случаи. Най-предприемчивите и най-модерно мислещите предприемачи, менеджери, собственици на бутици все повече продават онлайн, търсят по-големия ефект на хибридните продажби, търговият комбинират онлайн и офлайн търговията с модни стоки, но тук ще кажа и още нещо, според мен е твърде важно. Те се включват в общото противодействие на кризата. Въобще можем да разширим един такъв въпрос за реакцията на луксозния моден бранш и ще отговоря, че едни от най-забележителните и социално полезни дейности на луксозния бранш са пропити от етично-професионален заряд. Един от многото примери е инициативата за събиране на средства на такива безспорни модни капацитети, авторитети, доказали се лидери като Ана Уинтур, шефката на американския Вог, като Том Форд, велик дизайнер, режисьор, артист във всяко едно отношение. Една инициатива, те събират средства, за да подпомогнат закъсалите в модната индустрия, закъсалите в модния бизнес. В случая говорим за американския моден бизнес и за американската модна индустрия. И от друга страна, превърнали се стоенето вкъщи в мода, можем ли да кажем, че след края на пандемията ще предпочитаме домашните удобните дрехи пред високия ток? Сега чак да се е превърнало в мода, не, но така или иначе тази изолация, home office комуникацията, те са една наистина неизбежна необходимост. Що се отнася до облеклото в една такава ситуация, аз съм против пижаменото общуването по пижама и когато говорим за корпоративна етика, корпоративна култура, бизнес комуникация или пък корпоративно облекло, то трябва да сме наясно, че и в тези условия
пак трябва да мислим за посланията, които изпращаме, че професионалният успех е неизбежно свързан и с адекватното корпоративно облекло. Но не само ще се съглася, но аз също застъпвам тезата, че има вече промяна в този стил. Безспорно, той е по-кежуал, по-функционален, по-всекидневен. Не можем да очакваме тук някаква, кой знае каква официалност, въпреки че ако това е важна среща, най-нормалното нещо е този дрес-код да бъде официален бизнес дрес-код. Що се отнася до високите топчета, вие знаете ли кой ги е измислил? Вие ще ни кажете. Измислила ги е жена, която преди това е била целувана по челото. Разбирате какво имам предвид, но високи токчета или пък маратонки или пък даже кецове, истината е, че едното ще влияе на другото и обратното. Тоест, според мене, все повече официални елементи ще навлизат в това кежуал, всекидневно облекло и обратното, все повече спортни компоненти ще навлизат в официалното облекло, но в това отношение ще кажа, че няма да отмрат нито кецовите, нито високите топчета. Хибридното, функционално и, разбира се, обогатено с хай-тек материалите, с смарт материалите, ето това ще бъде модата на бъдещето. Увеличиха ли се цените на някои брандове, за да смекчат удара от пандемията, или напротив, точно обратното се получи, станаха по-евтини марковите дрехи? Ако говорим за търговията на дребно, за продажбите на модни стоки, една от тенденциите, които забелязах, е, че се засилва много интереса на тези предприемачи към дрехите, които са втора употреба. Просто засилва се този интерес. Естествено, че няма как да се увеличават цените в една такава ситуация. Търсят се нови, по-атрактивни начини. За мое съжаление и за съжаление на хората, които ценят висшата мода, въобще модата като изкуство, в този момент подобни мотиви минават на заден план и няма логика в увеличаването на цените на дрехите. Тъкмо обратното, търсят се варианти за максимално достъпни артикули, максимално удобни облекла, но тук може да ви кажа нещо оптимистично, нещо позитивно в цялата тази на пръв поглед мрачна картина. Позитивното е, че едно подобно поведение и на потребителите, и на производителите, и на търговците работи в полза на нашата земя. Работи в полза на така речената етична и устойчива мода. Вече много по-малки са щетите при намаляното производство върху водата, въздуха, върху земята. Все повече хората преосмислят абсолютното безумие, с което те са трупали дрехи, не толкова и заради шопинг-манията, колкото вече, защо да не кажа, изродено консуматорско отношение към вещи. Ще в това число и към дрехите. И един последен въпрос. Ще ви помоля за кратък отговор. Кои са най-пострадалите държави в Европа или в световен мащаб, тъй като брутният вътрешен продукт на Италия, например, е намален с 1,5% заради кризата с COVID. Ако има и други данни, ще ви помоля и тях да ни кажете. Много вие сте права. Абсолютно права сте. Не мога да се сетя за държава, която не е пострадала и то сериозно. В случай говорим за сектора облекло и текстил, за модната индустрия, но Китай, например, пък много бързо се окупитиха. И при тях вече има растеж, както в отделни сектори на икономиката, така и на брутния вътрешен продукт. Констатацията ви за Италия е абсолютно вярна. На мен ми е известно, че 50% от италианските модни къщи и фирми
за облекло са в фалит или пък в крайно критично положение. По данни на Bloomberg, над 1000 фабрики за облекло в Бангладеш останаха без работа, тъй като поради корона кризата са отменени поръчки за стойност над 1 милиард и половина долара. В нашата страна, в България, колапсът в шивашката и в текстилна промишленост наистина е шокиращ. Намаляването на заетостта и обемът на продукцията са драстични. Според някои източници става дума за 40% спад, според други над 50%. Аз съм още по-краен песимист, според мен са над 60%. Говоря обобщено за производители и за търговци. Благодарим ви, професор Стойков. Професор Любомир Стойков, с който разговаряхме за модната индустрия в условията на пандемия. Надяваме се отново да бъдете наш гост. Благодарим ви за това включване в Healthy Morning. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Бъдете с нас отново утре, точно в 8. Приятен ден!